Здравейте, това е Hotspot, аз съм Веро, ние сме в Playground, как се казвате вие? Аз съм Елизабет. Ники. Ники, много си яка, добре. Коя песен си избрахте? Twilight. Twilight. Добре, кога ще поздравиш с нея? Нея и оня там деца крея. Кой е тоя? Нико. Нико, той с вас ли е? Да. Що каза, че не е с вас? Не знам. Нико, яйла малко е. Защо казваш, че не си с тия хуи момичета? С тях. С кого си? С никой. Само си? Да. Познаваш ли ги? Не. Така как ще те познават? Това е отделен въпрос. Аре, те всички те познават, нали? Да. Нико, добре, какво ще пожелаеш на Нико? Ами, да е жив и здрав. Айде, добре, ти? Ами, ще поздравя една моя приятелка Елена. Да. И ще пожелая да е жива и здрава и толкова. А Нико? Ами, питай така. Няма ли да им пожелаеш нещо? Нищо, че не ги познаваш. Да си живи и здрави.